Днес ще ви покажа как си инсталирате играта Minecraft и Java й. Първо влизаме в Zamunda, разбира се, Zamunda. Влизаме в Zamunda. Ето. Zamunda.net. Чакаме да зареди, защото ще бъгва, ако не изчакате това да спре тук. И много здраво ще ви бъгва и ще съсипе компютъра ви. Добре, влизате в торенти. И пак ще ви зареди тук. Извинявам се, интернета е доста слаб и затова сега така може и да бъгва. Айде да я зареди. Ето зареди. Пишете, аз трябва да си го имам запаметен. Ето, Minecraft. Пишете му. Чай да го напиша отново. Ето, влизате в това. Давате търси. И трябва да намери, разбира се, Minecraft. В момента иска няколко. Да ви кажа, не свалите тези, защото са за плеер на телефона. Аз бих ви предпочел Minecraft да си свалите или 1.75 или пък 1.79, защото другите нямат версии, които трябва да ги сменяте. Аз предпочитам 1.7.9. Ето, влизате си тук. Цъкате. Айде да. Ето ще зареди. Ето зареди. Ето го Майнкрафта. Логинг. Разбира се, че ще иска и Java. Размера му е 148,15 мегабайта. Не е чак толкова много, но ако сте на слаб компютър като тези старите, може и да не стане. Разбира се, ако сте на XP или на нещо друго, защото тази версия е малко новичка. Ето тук ще ви се отвори една страничка, ето както тази. Цъкате върху нея няколко пъти. Аз няколко пъти цъкам, вашия компютър не знам пак се реагира. Затова и сега трябва да се отвори тук. Това. Айде де. И сега трябва да се отвори. Айде де. Съжалявам, зрители, понякога така става. Пак трябва да зареди и сега ще го отвори. Ето, отвори го. Ето Майнкрафта. Ето тук чакате да се заради. Той ще се зареди бързичко, защото е малки мегабайти. Чакате и ще се зареди тъпи реклами. Ще се зареди тук. Сваляне пише. Ако и компютъра ви е стар, като тези големите белите, може и да съсипете компютъра. Според мен не го сваляйте. Ако ви е стар компютъра, дето незите, онези, които са 20-25 годишни, защото аз съм опитвал на такива компютъри и да ви кажа честно, не станаха хубави неща. Целият компютър блокира. Ето, 96 и изтегли се доста бързо, според мен. За вас не знам компютъра ви как е. Не натискате продължи, защото ще ви искат някакви други програми и давате Хикс. И тук ви се отваря Counter-Strike или... Чакай малко. Що пък Counter-Strike бе? Minecraft 1.7. Ето. Ето това натискате. Защото на мен доландом се е запълнил тук. Yes натискате, разбира се, както винаги. И Next. Next също тук. Да видим. Да, Next натиснете. И ако всичко ви е точно, защото има някъде вируси и моята вирусна е доста по-мощна от някои други. Ето, сега ще ви зареди и инсталира.
Когато се зареди, до някъде сте готови, но ви трябва една програмка, която се казва Java. И ще ви покажа как се инсталира тази програмка. Много е лесно. Тя сама се влиза. Ето, това ще натискате. Тук реклама ще ви отвори. Има скелет, тук, който показва. Ето, вижте. Details App Rails Java. Това трябва да натиснете и директно автоматично ще ви влезе в програмата, която директно натискате Fire Java Download. Още едно натискате и ето ще ви зареди. Ето, зареди го за някъде части от секундата. Ето влизате и Yes натискате, защото без тази програма никой Minecraft няма да ви стане да ви кажа. Ето това тук трябва да се зареди, защото без Java това нещо просто не се получава. До някъде сме готови. Изцяло сме готови без една частичка. Защото тази Java трябва достичко да се бара. Добре, ето Java-та зареди, мисля. Чакай да видим отново. Да, зареди. Натискате и що бе? Понякога мога да правя такива неща, защото бъгва. Ето. Трябва да изчакате, майче. Защото когато зареждам, понякога се изтрува 10 тока и трябва да зареди на още веднъж. Тук пише някакви рекламки. Тук нещо не са важни, трябва само да ви зареди. Ето това. Два пъти ви зарежда. Един път на един път другата. Почти сме готови. Ето. Сега кажи инсталирате игра. Първо се сваля, после се инсталира. 3 билиона 900. Ето трябва да ви се отвори сега. Ето. Всичко е готово. Чай да видим. Какво стане? Добре, готово ви е Java. Всичко е готово. Сега вече мисля, че ето, може да влезнете в Minecraft. Така влизате, пишете някакво си име. Някакво си име. Натискате Play и вече другия Play натискате го и влизате. Аз сега не искам да влезна, защото ще ме бъгва. Не съм обновил антивирусната. Дано съм ми помогнал. Влезте в моите канали. Казвам се Джан Мюмюнов. Джан, място Мюмюнов. Влезте, гледайте, има много полезни неща там. Напишете в YouTube Джан, място, интервал, Мюмюнов. Има за Half-Life сървъри, за GS сървъри, как да се направят и много други програми за снимане и такива неща. Моля ви, влезте, давайте коментари, харесвайте моите канали, моля ви. И дано съм ви помогнал. Довиждане.